Фестивалът на Язовир Купринка е ежегодна кампания на младежите, който обединява различни дейности с екологична насоченост. Сред дейностите в Екофеста са предвидени изграждане на палатков лагер, почистване на Язовир Купринка с каяци, лятно кино, скаутски умения, концерт, конна езда, ходене по въже и други атракции. В инициативата ще вземат участие скаути от местната структура, чуждестранни доброволци и млади хора от цялата страна. Организаторите предоставят възможност за безплатен транспорт за жителите и гостите на Казанлък, които имат желание да се включат в зеления лудешки младешки фестивал. Носете си палатки, храна и добро настроение препоръчват с намигване от младежки център взаимопомощ.